Банка серва и банка кеша. Подписете, моля. 30. Минете още права. Още една ампула адреналин. 30. Тридесет. Няма нищо. Няма нищо, не се очита. Добре, 30. Продължаваме ли? Продължавай. Тридесет. Спрете, спрете. Продължаваме дишване. Продължаваме дишване, да. Вижте зениците, как реагират ли зениците? Колко е часа? Часът е 5:30. 17 часа и 30 минути. 17 часа и 30, реанимация 40 минути. Прекратете реанимацията. Обявяваме мозъчна смърт. Абсолютно обявяваме. Разкажете в протокола, близко дали би искала, дали би искала да бъде дома. Да проверим. Близко не ми, че се отговарят. Ние ви чакаме. Здравейте, искам да ви попитам. Току-що почина ваш близък. Направихме всичко възможно, но за съжаление изпадна в мозъчна смърт. Органите са наред и 7 други човека чакат за донорство. Бихте ли дарили органи? Разбира се. Да, бихте дарили органи. Вземете всичко, което става.